Добре дошли в канала на Бати Сашо, мили приятели! Здравейте! Днеска съм още под екскурзионна такава треска, да кажа, понеже скоро се върнахме от Гърция и Бати Сашо се зареди да ви кажа честно с няколко идеи от гръците, които доста добре и вкусно готвят, се оказа. И тъй като аз нямам много богат опит, не съм ходил в доста части на Гърция, да ни кажа хич, от северната част на Гърция днес ще предложа едно вкусно предложение, бързо, за скариди с масълце, копър и чесън. Както виждате, нещо семпло, обаче пък как ухаеше хубаво и както така, и той ти казва, заповядайте, влезте, седнете и ти хоп, сядаш и си поръчваш нещо от гръцката кухня, бих казал национална. За съжаление, рибите бяха на доста високи цени, има някакви специални риби, но пък миди и скариди бяха поносими за българския джоб. Какво е нужно за тая рецепта? Хубави едри скариди, масълце, казахме, чесън и копър. Обаче проблема с скаридите, знаете какъв е, те трябва първо да бъдат почистени от ето това черничкото, което надявам се се вижда добре. И какво трябва да се направи, освен да се махне обвивката на скаридата, което не е много, то не е сложна работа, ама не е чиста. Така че се заредете с малко търпение, няма как. Хубаво е скаридите да бъдат обелени. Сега някъде някой може да ги готви и с люспите, после да ги чисти, но това са едри, големи скариди и по принцип трябва да бъдат почистени внимателно, хубаво, за да нямаме никакви проблеми ние след това. С хубав остър нож правим един лек разрез отгоре додолу и после вече внимателно изкарваме това, което не ни е нужно. А то е ето това нещо. Махаме го и сме готови. Сега, за има няма 10 минути, аз ще ги почистя и продължаваме рецепта. Чистените и измити скариди можем да посолим с солчица и да подправим с черно пиперче. Оставаме ги да си хванат солта и пипера и продължаваме с лесната рецепта. Взимаме малко чесън. Кой колкото желай, 4, 5, 6 клитки може да е добре и го надребняваме на дребно. Има вариант да се мини и с оная машинка, жит-жит, ама аз го обичам да ви кажа, когато е накълцан, даже и малко по-наедро, защото по-добре му усещам някакси вкуса. Тук трябва да се внимава с срязването на чесъна, да не вземи да замини малко и част от пръста на готвача, защото се е случило и такова нещо. Когато човек бърза, понякога може да се получат неприятности на работното място, защото и вкъщи да си, пак си е работа готвенето като цяло, като наистина, тук не получава човек заплата за готвенето, ама си е голям труд. И най-вече дано да се хареса на семейството, защото понякога правим някакви по-изкелеферчени рецепти и почват да мрънкат. Ама защо това, защо сте с подправка и така нататък. Слагаме чесънчето в една чиния и после нарязваме копърчето. Копъра се оказа много добра подправка, която българина ползва за определени гозби, а всъщност можело да се слага и на такива места, където никой въобще не очаква. Ето сега, например, ще го направим и тук нашето ядене. То по-скоро той се води мезе. Скариди най-много вървят към хубаво бяло охладено вино или студена биричка. Въобще страхотно мезе е, стига скаридите, казваме, да са хубави, пресни, да няма проблеми, защото понякога се случват и фалове стават, така че се отваряте очите с скаридите. Ако нищо съмни, по-добре не купувайте. И завършваме с половин лимон. То може и цяло, ама сякаш много киселичко става. Аз не съм фен твърде на киселината, затова ще сложа половин лимон. Ако вашите скариди са повече, сложите цял лимон или ако обичате да ви е малко по-киселичко.
Това така се прави и после се слага в скаридите, които вече ще бъдат почти сготвени. Целта е да не изгори чесъна, а да може скаридите да се овкусят добре. Сега няколко семки, които падат, е хубаво да бъдат махнати, защото после като ги схрупа човек и се получава един голям конфуз, те нагарчат и се обръща цялата история, отива на кино. След секунди продължаваме с готвенето с масълце в тигана, но то ще се случи вънка на тераса. Готово е маслото загря. Ако нямате масло, може да ползвате и олио, обаче с масълце се получава невероятна комбинация. Чесънчета въобще, сега ще видите как ще заухай на нещо разкошно. Скаридките, казахме, са хубави, осолени, малко по-настрани, защото възможно е и да пука. Сега скаридите трябва да почервенеят, вие знаете какво се получава. Малко тук. Ако искате, даже ако не сте ги отседили добре, минете ги през домакинска хартия да уберете влагата, за да няма такъв проблем. Защото понякога при пръсква е много неприятно да изгори масло или олио. Мисля, че съм добре. С ръка ги разполагам, за да бъде по... Ето, готово. Малко поизцапахме печката, няма да казваме на жената. Веднага като свършим, избърсваме всичко и така. Сега, чакаме малко да се приготвят. Удрите един лайк на бацаш, абонирайте се за канала и с черна камбанка. Пак, който иска, захувайте рецепти, може да натисне и бутона Thanks и да влезе да гледа видеята в Patreon, които са други, различни и бих казал също много интересни. Но няма две минути и са готови. Ето, те почти вече смениха цвета си, станаха леко оранжевички и сега по най-бързия начин ги обръщаме и слагаме отгоре чесъна с копъра. Ето. Изиска се малко сръчност и това е. Ако ви е силен котлона, даже може да го намалите малко. Не ги призготвяйте да не станат пък жилави. Това е много важно. Така, че трябва да се бърза тук. Споделяме чесънчето. И сега ви показвам само какво правим. Ей така. И лекичко, без да докосваме тигана, може да ползвате някаква дървена бъркалка, каквото имате под ръка. Виждате как се изпарява сока. Сега се смесват съставките и може да усетим вече истинския аромат еликсира, който вече се носи от терасата на бати Сашо. И гладни хора надават глава съседи и удушват и казват: бати Сашо, пак са вихри в кухнята. И няма как, трябва да седат хубави, качествени и вкусни храни. Готови са, след минута ги вадя, аранжирам порцията и може да се подготвим вече с биричката или бялото охладено. Вероките са готови. Сега, понеже при изготвянето копъра губи част от своята зеленина, ние можем първо да налием една чашка ракийка, защото се оказа, че в Гърция много обичат да пият узо. В България може да се позволим и ракийка, също върви като за мезе и за ракия. Е, който иска, може да пие и биричка или бяло вино. Но, казваме за красота, естествено, няма как, трябва да досложим няколко зелени стръкчета копър, който хем ще подсили вкуса на скаридите, хем ще направи и една добра визия, която е много важна за вкусното ядене. Каквото и да предложите, приятели, гледайте да има добър външен вид. Човек се храни не само с сетивата, нали, очите са много важни да го привлекат към хубавото ядене. Това е бързата, лесна и казахме страхотно вкусна. Аз ги дегустирах още там да видя как са на сол. Оказва се, че съм ги оцелял точно на място. Пробвайте и вие, ако ви седат леко без солни, леко солчица
и стават невероятни. Вкуса на чесъна с маслото не може да си представите как гаделичка немцето и вече не може да издържите и искате да ударите една глътка. На здраве, бъдете живи и здрави! О, каква е силна на дядо ми ракийката? И се подкрепете с една хубава пържена скаритка. Невероятно вкусни са. Наистина, лесни и бързи скариди. Копъра е добра подправка, казахме. Ако нещо не ви допада копъра, може да го смените с нещо друго. Или пък да направите просто семпо, черно пиперче, сол и чесънче. Невероятно вкусни скариди. Това е, скъпи приятели. До нови срещи. Очаквайте и други интересни гръцки рецепти. Чао!